с атрактивен кулинарен маратон зарадва възпитаниците си детска градина 1 юни в Карлово. Децата проявиха своите кулинарни умения и обогатиха културата си на хранене. Кулинарният маратон е заложен в програмната система и по-точно в тематичните разпределения на всяка от групите. И в началото на учебната година решихме с колегите да го направим наистина като празник. Възпитаниците от 6-те групи в детската градина имаха за задача да приготвят ястия от различни национални кухни. За техния избор, подготовка и оригинално приготвяне допринесоха екипите, които се грижат за децата. Бяхме провокирани от тези предавания по телевизията Hell Kitchen, Master Chef, които децата гледат с интерес, нали, и впечатления споделят в детската градина за това, което са видяли, и решихме ние да ги вкараме в ролята на готвачи. Кулинарното приключение със слънчеви усмивки се включиха децата от първа А група Слънце. Нашите малки слънчица правят пица, която е от италианската кухня. Решихме пица, защото всички деца обичат тесто и тестените изделия. Пъргавите кончета от първа Б група се впуснаха в предизвикателството на мексиканската кухня. Ние избрахме мексиканската кухня, защото има интересни плодове и нашата група работи по мини проект за здравословното хранене. Точно по тази причина се спряхме на плодовите шишчета и мексиканска салата. Кое е най-важното да бъде включено в плодовите шишчета като продукт? Като продукт най-важно е ананасът, който е характерен мексикански плод. Също така включихме авокадото и вече за декорация наши плодове. Трудолюбивите пчелички от втора група очароваха с вкуса на унгарската кухня. Спряхме се на ястие с палачинки. Палачинката е с произход Унгария. По принцип, първоначално е въведена в унгарската кухня с техния специалитет, който се е приготвил мозък в палачинка. След това вече навлиза телешко месо с подлютен червен пипер, което е характерно за тяхната кухня. Пълни на палачинка с месо с лют червен пипер. И постепенно вече е преминала в развитието си на сладка с шоколад. Какво трябва да направят в това предизвикателство децата? Първо, те трябва да са сръчни, да умеят да намажат палачинката, да ги сглобим като готов продукт. Торта, сладка палачинкова торта е едното от нещата, другото е солена палачинкова торта, но не като стандарт вид на торта, а ще го направим тематично, понеже сме група пчелица, ще си направим пчелен кошер, солен с пчелички от маслини. Слънчевите зайчета от трета група представиха родната вълшебна българска кухня. Питката и баницата са част от нашия фолклор. За нашите важни празници винаги на нашата трапеза присъстват питката и баницата. Затова искахме да запознаем децата точно последователно стъпките за приготвяне на тези ястия. Казахте ми, че всичко те си го приготвили сутринта самички. Точно така. Единствената наша помощ беше инструкции и указания. Те замесиха тестото, оставихме го да в таза, а сега оформят и питката. Кое е най-важното в приготвянето на питката? Най-важното в приготвянето на питката може да е банално, но това е любовта. Обясихме на децата, че освен качествени продукти, те трябва да правят с желание всичко това, което месят със своите ръце, за да си получи една вкусна храна. Възпитаниците от четвърта А група Златно сърце правиха ястия от турската кухня. Приготвихме пиде, това е традиционен турски хляб, кадаив и лукум. Кое беше най-сложното при приготвянето на пидето? При правенето на лодките. А знам, че ти вкъщи обичаш да правиш такава кухня и си направила с мама една вкусно миришеща баклава. Трудно ли беше? Не. Какво включихте вътре в баклавата? Кои продукти?
направихме тестото, точихме корите, сложихме една кора, после наръсихме орехи и правим така, докато напълним тавата. После я слагаме във фурната да се пече. Като е готова, правим сиропа с вода и захар и го сиропираме. Децата от четвърта Б група Звездица приготвиха кулинарни вкуснотии от европейската кухня. Сандвичи приготвяме с децата и въздушна салата. Виждаме, че проявяват интерес при настъргването. Трудно ли е? Не. А интересно ли ти? Да. Интересно ли им днеска при приготвянето на тези ястия? Да, децата с нетърпение очакваха този кулинарен празник и с интерес си правят украсите на сандвичите самостоятелно. Виждаме в другите групи, че е интересно при приготвянето на ястията. С какво си го обяснявате? Защото просто децата обичат да си трудят, да готвят, проявяват интерес и вкъщи помагат повечето деца на майките си, гледат по телевизията кулинарни предавания. Какво приготвяш в момент? Сандвич. Сандвич. Ти обичаш ли да си хапваш сандвич? Да. А този с какво го направи? С пастет, шунка, маслини, кашкавал и магданоз. Виждаме, че си сложила едно огромно сърце. Вероятно, защото си го направила с много любов. Да. Това ли е най-важното, за да ни е вкусна храната, да я приготвяме с любов? Да. И като в професионален, истински кулинарен маратон, децата бяха оценявани за приготвените ястия и демонстрираните умения от компетентно жури. Вашето експертно мнение днес беше много важно в този своеобразен кулинарен маратон. Какво е впечатлението ви? Изключително съм доволна, че бях поканена да журирам този своеобразен кулинарен маратон и съм изключително впечатлена от кулинарните умения на малките ученици, на малките деца. Моето впечатление е, че за тях това е едно ново начинание, но въпреки всичко с желание и устрем се включиха в тази кулинарна инициатива, проявиха творчество, креативност и не само се забавляваха, а те се чувстваха доволни, че могат да участват в един такъв кулинарен процес. За тях това е една различна иновативна форма на дидактическо обучение и смятам, че е изключително полезно за тяхното развитие. Вие сте човек, професионалист и имате и своя поглед на тема образование. Според вас този своеобразен празник дали трябва да остане само в градината или по някакъв начин трябва да се пренесе и чисто възпитателно и в семейството? Разбира се, че семейството и детската градина трябва да работят ръка с ръка, за да има успех в възпитанието и образованието на децата. Учите децата на здравословно хранене, на естетика, на умение, на сръчност. Кое е най-важното при възпитанието им според вас? Най-важното при възпитанието е здравата връзка с семейството. Това, което, на което ние учим децата тук, ако не се прилага в семейството по същия начин, не би имало ефект. Тоест празника в градината да се пренесе като празник в къщи. Да, точно така. Възпитаниците на детската градина подредиха в прекрасна изложба приготвените от тях ястия от различни национални кухни и бяха наградени за положения труд и впечатляваща креативност. И ето ни пред изложбата от красотите, които вие направихте, дечица. Пред нас са представители от всички 6 групи на детската градина, които с много любов и старания подготвиха тези красоти. Това са вашите медали. За всяка от групите има медал, лъжичка, на която пише първо място. И понеже храненето, за да растете вие здрави, здравословно да живеете, трябва да бъде съчетано със спорт. Затова сме решили подаръка за групичките да е по едни хилки за федербал, бадминтон, както се казва, за да играете през свободното си време, когато хапнете, след това и да поиграете. Затова сега госпожа
Николова ще ми асистира, за да получат всички групички своите подаръци. И след това вкусно да си ги хапнете това, което сте приготвили. Заповядайте, група. Няма значение. Това е за група Звездница. Заповядайте. Първо място получават всички. Така. Група Златно сърце. Също сте на първо място. Заповядайте. Това е вашия медал. Нашата българска традиционна кухня с нейните представители са с народни носийки. Заповядайте. Първо място и за вас. Уау! Уау! Така. Най-малките готвачи. Най-малките готвачи от група. От коя група ви? Пъргави? Пъргави кончета. Също сте на първо място, пъргави кончета. Заповядайте. Ето ги пчеличките, ръкопите, които направиха цял кошер. И поредното първо място за група Слънце. Браво! Ами, благодарим на всички деца, на всички колеги за труда, за усърдието, за този прекрасен празник, който се получи днес. Браво на децата! Браво на децата!